А мотото на кампанията на Държавната агенция за младежта и спорта, насочена към младите хора. Тя стартира в училище Любен Каравелов в Митград. Тютюнопушенето, злоупотребата с алкохол и наркотици са физически вредни за организма. Това разясниха експерти на ученици от Димитровградското училище. На срещата бяха коментирани факти за вредата от тютюна, алкохола и наркотиците. Алкохолът не само съсипва здравето, а води до така наречената алкохолна болест, помрачение на съзнанието, халюцинации, силно треперене на ръцете и тялото. Не започва и тази тъжна приказка, призовават и от интернет Радио Ред, партньор на ДАМС в кампанията. За младите хора е важно да знаят, че проблемите не се решават с наркотици, че за да си смел и различен не е нужно да пушиш цигари или да вземаш весели хапчета, защото финалът е винаги тъжен, а след него стават единствено мъката и сълзите на близките хора.